И здравейте, добре дошли в новият влог. Знам, че последния мина един месец, откакто бяхме на Джабфеста, но когато съм в София, просто не знам какво да снимам, защото нищо не се случва. Просто излизам с колата и седим на паркинг, примерно. Няма да е готино за снимане. Но, сега има малко за какво да снимам. Лео, ти чакаш ли новия влог? Не. За този един месец направих още една финансова глупост, която ще видите след малко. И също така започнах нова работа. Започнах като гейм презентър в онлайн казино. Ако някой ме интересува тази сфера, може да ми пише долу в Instagram. Ще му помогне, ще започне при мене. Готино, харесва ми за 4 дена вече, откакто работя. Съм накосан да ме уволнят, защото 4 дена закъснявам с по 1 час. И да, сега отиваме надолу. Слизаме надолу, ще кажа да се абонирате за канала, защото буквално 81% от хората, които ме гледате, не сте се абонирали. Което... Така че се абонирайте, ако искате да продължавам аз да качвам клипове, които няма да са през месец, а малко по-често. Ето я и новата ми финансова грешка. What? Не е това. Ето го. 316 компакт. Перфектен за зимата, най-лошият двигател. И има само един проблем. Влиза в авариен режим. Когато я купих, не знаех за това. Знаех, че има само проблем с дебитомера и не се оказа така. Има проблем с дебитомера и датчика на Valvetronic, което се оказа много голям проблем. Но ще се опитам да я оправя колкото мога, за да може зимата да имам забавление. Бях оставил капака отворен, супер. Поне колата е заключена. Ама какво екстра ли няма? Гледайте какво става. Подрех на салона, радио с Bluetooth, всичките колони работят. Има шибидах и който работи. Става само да върви нормално. Ето го стария дебитомер, който ми отне 1 час да го сменя, защото не можех да махна щипката. И сега отивам към моят майстор да сложим на диагностика и да видим дали проблема с дебитометъра се е махнал или просто се набутах с пари. А другата хубава новина е, че другата седмица може би ще излезе от сервиза втората ми финансова грешка, която е другата ми Mazda. Буквално от 6 месеца тя седи в сервиза с скоростна кутия, защото се оказа, че точно тази част я няма в България, а в Япония е 1200 лева. Но преди месец ги поръчах от Германия за 200 лева и само трябва майстора сега да сглоби скоростната кутия. И се надявам да я взема. Вечният символ. Да. Колата може и да не върви, ама това поне работи. Стигнах при майстора и сега ще видим дали съм си дал парите само за датчика. И отивам до Филиповци да взема датчик на Valvetronic, защото се оказа, че не се е оправил само с дебитомера, за жалост. И аз ще стигна там след 2 часа, защото не мога да изляза даже от Люлин. На всичко отгоре, зарядното ми е в Маздата и имам 10%. 2 hours later. Ами... След като свързахме новия датчик електронно, само на контакт, грешката не се изтри и утре ще отворим двигателя, за да го сложим датчика на мястото му, с което се надявам да се оправи всичко и сега отивам на работа. Така че ще се видим в следващия влог, когато вече се надявам колата да работи нормално. А вие, както казах, не забравяйте да се абонирате, защото така помагате супер много на канала и ще виждате нови видеа.